Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Добро утро на 16 юли. Вие сте с първата за деня емисия по света у нас. Аз съм Ангел Бончев. Тежко остава състоянието на доброволеца, който пострада при пожарите в Сакар. Той е с 75% изгаряния в клиниката в Пирогов. Борбата с огъня продължи и през нощта на всички фронтове. Остава бедственото положение в общините Свиленград, Ивайловград и Тополовград заради огромния пожар, който бушува там последните 3 дни. Общината ще заседава днес, за да реши да се отпусна 20 000 лева за пострадалите фермери, за да се купи фураж за животните, тъй като пасищата в района са унищожени. Обявено е частично бедствено положение и в Стара Загора пожарни доброволци и горски успяха да спасят вилите на хората. Силният вятър затруднява борбата с огъня. Кметът на Стара Загора Живко Тодоров поиска помощ от държавата и в гасенето да се включи хеликоптер. Политика, продължаваме промяната Демократична България, заявиха, че днес ще изпратя декларацията си на останалите политически сили в парламента. В нея са описани 7-те основни пункта, по които биха искали да се обединят депутатите в Народното събрание. Те се надяват да бъдат приети за 3 месеца. Такава отсрочка поискаха от президента, преди да им връчи мандат за съставяне на правителство. Заявката им е да решат дали да предложат кабинет, след като стане ясно как ще реагират на предложението им другите политически формации. Президентът Румен Радев не се ангажира, че ще се съобрази с молбата им след вчерашната среща. ГЕРБ и останалите в парламентарната група на Движението за права и свободи не одобряват идеята категорично. Възраждане, БСП, Има такъв народ, макар и с оговорки и без предварителен ангажимент, са готови на обсъждане. Ще предложим максимално бързо декларация на Народното събрание, в която Народното събрание декларира своята подкрепа за 7 основни закона или решения. Това са закона за съдебната власт, избор на антикорупционна комисия, закона за подаване на сигнали, Наказателно-процесуалния кодекс, закона за личния фалит, избора на нов омбудсман, както и начало на реформа в службите чрез въвеждане на тестове за интегритет. Има ли мнозинство в 50-тото Народно събрание? Така че вие според изискванията на Конституцията трябва да отговорите първо на този важен основен въпрос. Защото вие имате 39 народни представители. А вашите идеи изискват мнозинство, а за някои от нещата, които предлагате, съм сигурен, че ще е необходимо и квалифицирано мнозинство. Управителният съвет на Българската народна банка заседава по казуса с Андрей Гюров. На заседанието трябва да прецени дали решението на антикорупционната комисия за несъвместимост с заеманата от него длъжност като подуправител на банката е правомерно и дали това е основание за освобождаването му от поста. Решението на управителния съвет трябва да бъде разгледано в Народното събрание и може да се обжалва. Окончателното решение е на депутатите. Андрей Гюров вече обжалва в съда решението на Комисията за противодействие на корупцията. Оттам обявиха, че Гюров е в несъвместимост да изпълнява задълженията си заради участие в търговско дружество и членство в управителен орган, които не са съгласувани с Българската народна банка. От света за първи път след опита за покушение Доналд Тръмп се появи публично. Той официално беше номиниран за кандидат-президент на републиканците на Конгреса на партията. Над преварата за Белия дом бившият американски президент номинира за вице-президент сенатора от Охайо Джей Ди Ванс. Повече за номинациите от Вашингтон предава кореспондентът на БНТ Радослав Минчев. Дни само след опита за убийство на бившия американски президент Доналд Тръмп, той официално получи номинацията за кандидат-президент на Републиканската партия по време на Конгреса в Милуоки, Уисконсин. В същия ден Тръмп обяви и избора си за вице-президент. И това е 39-годишният сенатор от Охайо Джеймс Дейвид Ванс.
Веднъж един от най-яростните критици на Тръмп, наричайки го, цитирам, идиот и американския Хитлер. Ван сега е един от най-гласовите поддръжници на бившия президент в Американския конгрес, където той влезе едва миналата година, след като получи подкрепата на Тръмп през 2022 година. Ван става известен след публикацията на мемуарите си през 2016 година, в които описва скромния си произход от семейство в Средния Запад на Съединените Американски щати и времето си прекарано в морската пехота. Ван завършва в университети в Охайо и Йейл и става инвестиционен банкер в Калифорния, преди да се обърне към политиката. Европейският парламент се събира днес в Страсбург на първата си сесия след европейските избори. Очаква се евродепутатите да изберат председател и заместник-председатели на парламента. Досегашният председател Малтийката от Европейската народна партия Роберта Мецола отново се кандидатира за следващите две години и половина. В четвъртък евродепутатите ще гласуват кандидатурата на Урсула фон дер Лайен за втори мандат като председател на Европейската комисия. Гласуването за фон дер Лайен ще бъде тайно, за да бъде избрана. Тя трябва да получи подкрепата на 361 евродепутати от 720 местния парламент. Очаква се групите на ЕНП, на социалистите и демократите и на либералите от Обнови Европа да подкрепят фон дер Лайен. Все още не е ясно обаче дали тази подкрепа ще бъде достатъчна на германката, за да бъде преизбрана за още един мандат. Групата на консерваторите и реформистите най-вероятно ще гласува против. Против ще гласуват и новосъздадените крайно десни групи Патриоти за Европа и Европа на суверенните нации. Временно се отлага началото на реконструкцията на улица Опалченска в София. Столичната община ще обяви новата дата на старта на проекта в предстоящите дни. Движението става отворено за сега и няма промени и по маршрутите на градския транспорт. Сега останете с Денят започва с Христина Христова и Симеон Иванов. Аз ще съм отново заедно с вас 7. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.